Много специален поздрав да ви представя наказателя на всички видеоператори. Студио Лента! Томай Шутър, професионал си яко! Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Аз, Ана и мой съпруг Кирил имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно сватбения ден на нашите прекрасни деца Ивелина и Красимир. Тържеството ни ще се състои на 26 август 2023 година. Град Раднево, ресторант Аделаида. Заповядайте от 14 часа. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Армани. А вашите красиви моменти ще запечата наказателят на всички видеооператори Студио Лента. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви. Армани Башамела, Осанто Гилавела, Орома Келена.